разочарован си от нещо и това не ти дава мира и покой, не можеш да продължиш, не можеш да започнеш от начало. Ето няколко есенции, които ще ти помогнат абсолютно в един микс да преодолееш всичко това. Първата е Bottle Brush. Bottle Brush ни позволява да пускаме старото. Хора, вещи, каквото и да е, случки, всичко. Да пускаме старото и да имаме доверие в живота. Втората есенция Fresh Water Mangrove. Тази есенция ни помага да нямаме предразсъдъци, да се освободим от всички предразсъдъци и да не осъждаме. Другата есенция е Stuart Desert Rose. Тя ни помага да се освободим от чувство за вина. Чувство за вина прикрива, всъщност оправдава нежеланието ни да поемем отговорност за нас самите, за своите чувства, за своя живот. Когато се чувстваме виновни, ние си имаме там едно извинение. Окей, почувствах се виновен, значи следващия път няма да постъпя така. Извинение. Кейпок Буш. Кейпок Буш е невероятна есенция. Тя ни помага тъпо и упорито да продължаваме напред, да вярваме, да си поставяме нови цели, да не ни е страх, да не се спираме или пък от страх въобще да не започваме нещо ново. Тя ни дава тази, на български думата, това постоянство. Постоянство да си постигаме нещата и да си вървим по пътя. И последната есенция е Sunshine Bottle. Sunshine Bottle е като едно слънце. Тя ни помага да сме позитивно настроени към бъдещето. Да не очакваме да ни се случва същото или да не се случи пак нещо негативно. А позитивно очакване, вяра, доверие, че нещо хубаво ще се случи. Така че, каквото и да е твоето разочарование, аз имам решение. Пиши ми на лични, ако имаш нужда от този микс и ще ти го изпратя където и да си в България.